Пълен обрат по делото за трафик на 400 кг хероин през Дунав мост 2. Обвиняемият Кирил Милков, който по това време е работил като международен шофьор, е признат за непълно невинен по всички обвинения. Всичко започва на 20 май 2017 година, когато в камиона на Кирил се оказва близо половин тон хероин, натъпкан в товара му, с който трябвало да мине границата ни с Румъния. Спирам на дилиджанса, отивам на сутринта, чакат ме митнически инспектори на Видин освободен. Просто си ме чаках, освободено е трасето, какво караш, казвам им какво карам. До последно Кирил е сигурен, че транспортира плочки, докато проверката на митничарите не установява друго. Била стоката от рискова държава, аз по документи нямам рискова държава, аз съм от София съм тръгнал. Как разбраха, че съм от Иран? Дет се казва, аз примерно не можех да знам, ако не бях видел надписите на фарси на опаковките, на както са пакетирани фабрично, палетата фабрично пакетирани, чемберосани, стречовани. Така адът за Кирил започва. Окръжната прокуратура във Видин му повдига обвинение, че е опитал да принесе високо рисково вещество в рекордните за 2017 година размери за България за близо 20 милиона лева. Ако беше доказана вината на Кирил Милков, законът предвижда наказание лишаване от свобода от 15 до 20 години и глоба от 200 000 до 300 000 лева. Адвокат Славяна Младенова се явява служебен защитник на Кирил, но бързо след като се запознава със случая, разбира, че тираджията може да се окаже просто изкупителна жертва. Досъдебното производство се проточи повече от 2 години след многократни продължавания на срока за приключване. Първите 10 дни Кирил прекара във Видинския арест и в един от Софийските. По същия модел продължи и съдебната сага с 15 съдебни заседания. Междувременно Кирил Милков губи работата си, социалния си живот и всякаква надежда, че нещо ще се случи. Единственият му близък, който и до днес е до него, през цялото време е приятелката му. Така живота му се преобърна, не на 360, ми няма градуси. Няма градуси. Той е без майка, без баща, без подкрепа. Останах до него до ден днешен, защото той имаше нужда. Дори не е имал и средства да дойде за делата, които се водеха тук във Видин. След години борба на Кирил и неговия адвокат идва лъчът надежда на 19 февруари, когато Видински окръжен съд постановява оправдателна присъда за международния шофьор. Окръжната прокуратура обаче протестира решението. Тогава делото продължи на втора инстанция в Софийския апелативен съд. Повече от 2 години по-късно се потвърди оправдателната присъда. Простата аритметика показва, че близо 5 години Кирил Милков беше обвиняем и подсъдим. Кошмарът за Кирил приключи, но той вече не е същия. Заради стреса от преживяното, Кирил отключва множество хронични заболявания и диабет. Считаме, че макар това състояние на Кирил да не може да бъде компенсирано по никакъв начин, то държавата в лицето на прокуратурата следва да понесе отговорност за неоснователните и недоказани обвинения. За целта подготвяме предявяването на иск за обезщетение за нанесените материални и нематериални щети по смисъла на Закона за отговорността на държавата и общините за вреди. Така прокуратурата изпада в патова ситуация, защото освен, че ще трябва да плати за щетите причинени на Кирил, остава и безвиновен за рекордния трафик на хероин, защото и към този момент няма информация дали са предприяти някакви действия към собствениците на транспортната фирма, в която е работил Кирил.